From tomorrow I don't have boyfriend anymore. That's for sure. Listen, if he see me in this way tonight, and if he thinks I'm going out in this way, which is true tonight, for sure from tomorrow I don't have boyfriend anymore. That's okay? It's okay. What? I have 4 minutes. I have nothing to change. I can do it in underwear. Y de los pelos y te vas a... Just watch out. What are you doing? Fuck, I'm showing my bra. Guys, I'm not used to this dress. I know. Just sometimes. A little bit of emotion. Yes. Yeah. Very good. And I'm gonna say in this way, you know, like, call me now. Enzo, with the telephone, you know, like, why you don't call me now?
Добър вечер! Здравейте! Добре дошли! Вие гледате Шепот на пари по телевизия Планета. Аз съм Ора и започваме много бързо. Слушайте, тази вечер трябва да сте много съсредоточени, защото играта е лесна, но не искам да изпускате абсолютно... И слушайте, в случая е много важно да сте внимателни, да не пропускате нито един триъгълник и най-вече да се справите максимално бързо с тази игра. Аз зная, че може да го направите, но не искам да пропускате нито един триъгълник, не искам да добавяте триъгълници. Всичките, които трябва да изчислите, са тези, които са пред вас на тази снимка. Точният брой от триъгълници, които виждате. Отдавна не сме се сблъсквали с тази игра, но една от любимите ми е. Така че, 500 гарантирани лева за първият от вас, който ми каже колко точно разлики 200. Колкото толкова, но искам да ви чуя максимално. Търсиме 3 разлики. Две разлики.